моята програма обхваща почти всички сфери на обществения живот, като програмата ми е с, мога да кажа, решителни реформи в почти всяка от тези сфери. Първо ще започна с социалната сфера и образованието, което смятам, че е основният приоритет. Ще мина през темата Македония, темата за миграцията и темата за възстановяването икономически след кризата, здравната, икономическата и политическата криза, която, в която сме в момента. На първо място социалната, в социалното министерство трябва да бъдат изгонени всички НПО-та, неправителствени организации. Защото, ще се обоснува защо, защото финансирането на мерки по плана за противодействие на насилието срещу деца, както и за усъвършенстването на специалистите за ранна сигнализация за това с средства от чужда държава, засягат основни точки на националната сигурност. И се създава впечатлението, че едни определени страни от Северна Европа се опитват да прокарват по този начин едни вече отхвърлени методи на работа в техните страни, които най-меко казано са спорни и имат дълбоки травмиращи за семействата последици. Нашата организация, аз съм председател на Български юридически комитет, с която 5 години вече се занимаваме с такива казуси, където деца се отнемат от бедни и годни добри родители. И ние и изнесахме и този факт, който е, че на бедни родители се отнемат децата поради бедност, въпреки че имат родителски капацитет, а на приемните родители се дават по около 800-900 вече, 950 лева на дете, на приемен родител на дете на месец. А с тези пари, ако бъдат подпомогнати самите биологични родители, те без никакъв проблем биха отглеждали децата си. За мен кауза е да бъде изрично упоменато в българското законодателство, че бедността не е причина за отнемане на деца. Тоест, по този начин ще бъде отменена тази възможност, която в момента социално подпомагане, може би и мотивирани от грантове, извършват тази политика спрямо българските деца. Наблюдавали сме много такива случаи. Дори имаше един доста фрапантен случай в Смолян, където детето бяха го бройкали още докато жената беше бременна и докато е била в реанимация, още от ковиоза, го отнемат с смешните бутафорни основания, че тя нямала родителски капацитет, защото не го била търсила да го кърми, докато тя е в реанимация, а детето е в ковиоз. Впоследствие ние ворихме дело, върнахме детето, но... Корена, вие казахте, че бедността от бъдещите народни представители се очаква да отговорят на въпроса как да се преборим с бедността, за да не съществува това, за което говорите сега. Ами това е също част от моята социална програма. Трябва да се направят също решителни законодателни промени по посока на това, да се стимулира раждаемостта. Но да не се стимулира просто всяка раждаемост, а да се стимулира раждаемостта на гражданки, които са доказали честно отношение към образованието и към възпитанието на своите деца. Тоест да не се стимулира раждаемостта на маргинални общности, които са доказали своята необществена функция. Дори вредна функция за обществото. Да, вашето време вече е наполовина. Ами тогава ще мина набързо към следващите теми. Това е в образованието. Искам да бъде въведен час по родолюбие. Това е една моя кауза отдавна. Също настоявам да в учебниците да бъдат преработени по този начин, че да бъдат затвърждани основни морални ценности сред подрастващите, защото имаме голям дефицит на морала сред подрастващите. Мисля, че въвеждането на час по религия би било такава мярка, като не искам да се приема това нещо, че аз съм набожен, религиозен фанатик, но вярата ни прави добри. Вярата ни прави добри и това имаме крещяща нужда подрастващото поколение. Тъй като наистина времето е малко, ще спомена другите важни реформи, които са залегнали в програмата ми. Първо, конституционно трябва да бъде да бъде приет закон за лустрацията на основа на Политбюро,
Централния комитет на Българската комунистическа партия и управлява и министри в правителствата в прехода. Защото ние наблюдаваме как те си сменят имената, влизат в нови партии, но реално това са същите лица. Майя Манова, тя беше в БСП, в момента се води партията на промяната. Татяна Дончева изкараха от ръкава, беше си изложила пред обществото, минаха 10 години, сега я валят, пак тя е промяната. Това не са промяна, това са лицата, които ни доведоха до това положение. Ние имаме нужда от истинска промяна, а такава промяна никога не може да се случи, ако в България не бъде извършена тази лустрация. Може да е късна, но тя е абсолютно задължителна предпоставка за развитие на държава. Това е разликата между развитието на България и другите соцстрани, като Полша, Чехия, Унгария, които ни изпреварват с светлини години и състезават в момента по стандарт на живот с западноевропейските страни. Да продължим с икономиката и с вашите идеи там. Ами, в икономиката тези реформи, които съм определил, че трябва да се случат, е първо ефективна борба с пълзящата инфлация, за която така и не се говори. Темата основната сред обществото е COVID, сертификати и така нататък. Докато цените наистина се увеличават двойно и тройно. Желязото е увеличено 3 пъти. 300% увеличение имаме от началото на годината. Това означава обезценка на спестяванията на гражданите и отново докарване до бедност. Една от мерките, които смятам, че биха могли да приборят това, е създаването на свободни безмитни зони. Но тези свободни безмитни зони да не са такива, каквито са сега бутафорните в Бургас и Варна, а такива, каквито са в Дубай и Шанхай. На територията на целите градове, на индустриалните зони, пристанищата и летищата около градовете Бургас и Варна. Това би превърнало Бургас и Варна в основен претоварен и прекупвателен център на Черно море и център за траншипмент, което би увеличило привлекателността на инвеститорите към българските пазари и да използват по този начин ще има доста по-голям стокообмен. Съответно и по-голямо плащане на данъци, защото метата не са единствените данъци, единствените такси, които влизат в държавата. Следващото, което е за съдебната власт. За съдебната власт смятам, че непослушното и най-послушното човече и може би тази система, която най-много дължи на съдебната система, е прокуратурата. И основният проблем при нея е субординацията, т.е. способността на горестоящия прокурор да отменя актовете и да се намества в работата на наблюдаващия прокурор, като да го заменя или да му назначава допълнително наблюдаващи прокурори. Това води до неразследване на престъпленията, до спиране на водени до сега разследванията. Другия вариант е, ако не бъде примахната тази субординация, да бъде изведена прокуратурата от съдебната власт и да бъде установена в изпълнителната. По този начин ще падне нейната тежест пред съда. Следващото нещо, което смятам, че трябва да се направи, трябва да има сериозна реформа в двете комисии, които отговарят за защита на конкуренцията, защита на потребителите. Тези комисии в момента са едни бутафорни и те не извършат абсолютно никаква работа. В момента България има един огромен картел. Наистина, има световно увеличение на заплатите, има инфлация в целия свят, но тя не е така в такива размери, в каквито в момента България. България има спекула и картел. Никой не прави нищо срещу това. Нямаме антимонополно законодателство, нямаме работеща комисия за защита на потребители и комисия за защита на конкуренцията. Затова има такава спекула в доста сектори. Примерно в... Остава ви една минута само да добре, ви напомня. Добре, само тогава да спомена другото, което е за образованието, да не се прикарва с джендър идеологията. Другата тема, която е много важна за мен, е миграцията и Македония. За миграцията трябва да се направи сериозна реформа към разбиване на вътрешните престъпни фракции в гранична полиция, които в момента покровителстват прикарването на мигранти. Съответно да имаме балансирана позиция с Република Турция. Само за Македония да кажа набързо. България в никакъв случай не трябва да се отказва от ветото си срещу Македония. Защото Македония винаги е била тема номер едно пред политическата класа
след освобождението. Да, докато те не, докато те не премахнат от учебниците си израза български фашисти, не включат в учебниците си уроци за избиванията, интернирането, вътворяването в лагери на българи след 1944 година и закон за жертвите на закон за защита на македонската национална чест. Времето, времето ви изтече. Да, разбрахме, че господин Незамов има амбицията да промени цялото българско законодателство. Искам да се обърна към всички ваши зрители и искам да им кажа, че аз съм сам човек, независим кандидат, затова главно разчитам на хората, които са решили да гласуват само за президент и да оставят бюлетината за Народно събрание празна. А тези, които са решили да направят това нещо, нека да, нека да отбележат номер 37 в Бургаския регион, защото смятам, че да се внедри един сред тях, който не е като тях, би било голяма полза за избирателите. Защото най-малкото ще им преча и ще разкривам техните схеми и ще им искам обяснения за всички конкретни случаи. Ще имам тези възможности като при парламентарен контрол към всички министри. И да, можете да бъдете сигурни, че хич няма да ги жаля и мисля, че поне това вече съм го доказал. Тези, които ми следят, мисля, че го знаят. Благодаря ви за участието. Успех ви пожелавам. Госпожи и господа, това беше предизборният диспут от студиото във Варна. Следете предизборната кампания и в програмата, и в сайта на Българската национална телевизия. Спокойна вечер! Купуването и продаването на гласове е престъпление.